Една година от излизането на моят дебютен роман "Слънцеломи". Една прекрасна година, през която много хора прочетоха книгата, разказаха ми впечатленията си на живо, или писаха отзиви, или ми писаха на лични съобщения. Една година от бляскавата премиера, която невероятните издатели от Orange Books организираха. За нас е огромно удоволствие, защото е време да отпразнуваме тази прекрасна книга, този прекрасен български дебют. По редакцията на книгата работи Виктория Иванова, коректор на книгата е Анелия Иванова, а тази прекрасна корица, с която много се гордеем, е дело на Анна Мария Георгиева. Аз няма да крия, че станах веднага голям почитател на романата. Ти го знаеш това. Виждаш обаче и всички тези хора, които са тук днес, всички видяхме какво се случи в социалните мрежи с Слънцеломи. Буквално не можехме да избягаме от Слънцеломите. Очакваше ли това толкова топло посрещане на романа ти? Честно казано, това посрещане на романа надмина всичките ми очаквания, всичките ми надежди, които бяха по-големи от очакванията, всичките ми мечти. Това беше просто невероятно. Една година на книжни фестивали, панаири и всякакви други невероятни събития. Най-трудното ще бъде заглавието, но в крайна сметка така се получи. Успяхте. Важно ще се получи накрая. То е много поетично заглавие всъщност. На разговор с три прекрасни млади писателки. Аз пиша градско фентази, понеже съм градски жител, аз съм от София. Ами аз като цвет съм градски жител и аз съм родена в София. И моят роман обаче е в друг град, в който не съм родена, в Велико Търново. Цвети и Вида и аз съм от град, аз съм от Варна. И исках да напиша градско фентази, защото познавам града по-добре. Изключителен е моментът, когато една история, която живее в теб с години, види бял свят и заживее и в умовете и сърцата на други хора, които имат своите впечатления, своите отношения. Просто е невероятно. Намираме се в Царевец, мястото, което до голяма степен повлия на магическата столица в този роман – Горно Търново. Горно Търново, разбира се, не е Царевец, намира се някъде наоколо, скрита с магия столица, скрита с магия планина. Има си други крепости, друго устройство на града и проче, но има крепостна стена. И тази крепостна стена и сцените в нея до голяма степен са вдъхновени от тази крепостна стена тук. През 2026 година се случиха някои наистина невероятни неща на Слънцеломи. Първо, получи награда за най-добро българско фентази от Национален клуб по фантастика, фентази, хорър Цитаделата. След което в отворено гласуване в сайта Sci-Fi.bg за най-добра фантастична книга на 2025 година, в което влизаха всякакви книги, български и чужди, от дебютиращи автори, от стари автори и така нататък, получи престижното 3-то място. След което беше номинирана за най-добър дебют в Еврокон и беше избрана за български най-добър дебют. И сега отива в Берлин, където през юли ще се сравновава с други най-добри дебюти от другите държави. Каквото и да стане там, аз вече съм много яко. Всичко, което се случва на тази книга, безумно ме радва. Много ви благодаря, че я четете, коментирате, гласувате за нея, номинирате за различни неща и въобще благодаря ви много за всичко.